Здравейте! Може да се представите и компанията, която представлявате? Разбира се, моето име е Рени Папазова. Регионален съм в Medix и по-конкретно в серията Medix Professional. Идеята на продуктите, които предлагаме, са изцяло за хотели, ресторанти, индустриални предприятия и също така имаме и серия за автомивки ProDrive. В общи линии решаваме всякакви проблеми и казуси, свързани с хотелиерство, ресторантьорство и тяхното почистване. Най-новите тенденции, може би по-скоро са свързани с това продуктите и суровината, която се влага вътре, да бъде екосъобразна, биоразградими продукти, т.е. суровини, опаковки. Така че мога да кажа, че ние се стремим към тази концепция. Имаме вече доста биоразградими препарати. Така че сме в тренда, както се казва. Стремим се да бъдем иновативни. Имаме си наша R&D лаборатория. Съответно, всеки казус е сведен до лаборантите ни, правим бизнес проучване и се стремим да отговаряме на нуждите на пазара. Ще се повтори отново, че сме ориентирани към B2B пазара и Хорека канала, по-конкретно, както и индустриалните предприятия. Какво предлагаме? Предлагаме решения, ефикасни формули, икономични продукти, на, разбира се, достъпна цена, така че да може да направим цялата колаборация. В следващите 5 години как виждаме нашето развитие на пазара? Все по-развиващи се. Нашият менеджер, господин Ташев, се стреми така да поддържа тенденциите на пазара, да сме актуални. Най-новото при нас, което направихме, всъщност са тези 800 мл флакони. Така че в следващите 5 години ще си поставим нови точки, където можем да сме полезни. Пожелавам успех и да постигнете целите си максимално скоро.